Здравейте, приятели на каналния ни в YouTube, кралят на игрите. Петък е последния работен ден за тази седмица и вие сте с поредния епизод на канала ни в YouTube, кралят на игрите. Както ви обещах, в днешния епизод ще коментираме жребия и всичко, което се случи в европейските клубни турнири, съответно Шампионска лига, Лига Европа и Лига на конференците в изминалите вече няколко дни. Започваме разбира се с жребия в Шампионска лига. А, така ще се опитам епизод наистина да е 10-12-14 минути, защото не искам да ви отекчавам. Всеки път се заричам, но все нещо да кажем, да добавим и а, стават много нещата. Пък и в края на този епизод трябва да кажем някои думи за цирк, който се разигра днес а, покрай а, конгреса. Едни го наричат кавички конгрес, други не Така или иначе, всичко, което се случи днес между е, опозицията в лицето на Бербатов и е, настоящото ръководство на Българския футболен съюз. Но започваме с четвъртфиналите на Шампионската лига, като правим уточнение, че за всички турнири бяха изтеглени евентуалните полуфинални двойки. Така че доста доста любопитно е вече, общо взето, повечето от отборите знаят пътя си е, напред е, в... Е, ако продължат през четвъртиналите към полуфиналите, така че Челси-Реал Мадрид матч, който противопоставя два отбора в доста деликатна ситуация, новия Реал Мадрид, ако така може да го наречем на Карло Анчелот и показа, че може да прави унизително слаби матчове през, най-вече през тази година, докато през есента беше доста така по-стабилен. Допусна загуба като тази от ПСЖ във Франция, която беше с 1-0, може да е с 3-0 да речем. Допусна една загуба от Хетафе в а, а, шампионата. Допух, допуснаха се и други слай мачове и грешни стъпки в а, шампионата на, на, Ла Лига, но в крайна сметка пък видяхме и другото лице на Реал Мадрид, мачове в които Кралския клуб с лекота вкараше по 3-4 гола, обръщаше мачове, печелеше ги, вкараше атрактивни и красиви голове и ще бъде интересно да видим срещу Челси кой от, кой от двете лица на, на Реал Мадрид ще извади Карло Анчелот Аз лично тук не бих прогнозирал кой от двата отбора е фаворит. Челси има достатъчно проблеми по края, всичко свързано с а, тяхната собственост към момента, така че а, според мен а, тук наистина нещата са абсолютно 50 на 50 и ще видим живот и здраве на 5 и 6 април, когато са първите мачо и на 12 и 13 април, когато е реванш в Испания, как а, точно ще се развият тези тези два матча между носителя на Шампионска лига, актуалния носител на Шампионска лига срещу Хегемона в европейския най големия европейски клубен турнир. Така че тук за мен не мога да дам прогноза. Струва ми се, че Реал Мадрид по някакъв начин ще успя да излъжа Челси, но наистина не бих прогнозирал по никакъв начин този двобой, ако трябваше да залагам пари или нещо такова. Другият матч между английски и испански отбори, между Манчестър Сити и Атлетико Мадрид. И тук, въпреки че знаете моите пристрастия към Сити, матч е 50 на 50. Аз имам голям респект към всичко, което Чоло Симеоне направи и съм сигурен, че в този матч Атлетико Мадрид ще направи всичко възможно да вгорчи живота на Манчестър Сити. Още повече, че бих казал, че Атлетико Мадрид е от точно този тип отбори, които могат по всяко време да победят Манчестър Сити крив отбора ако щете така да го наречем за Гвардиола, тактиката му, схемата му на игра и всичко останало. И според мен знам, че и двамата треньори ще се подготвят много добре за тези блъсти, но спомням си Атлетико какво направи и с Ливърпул на осми на финалите през Uh, как беше през поминалия сезон, uh, всъщност, през, да, точно така, преди uh, два сезона, така че не бих прогнозирал в никакъв случай uh, победа твърда за Манчестър Сити, въпреки че според букмейкерите съм сигурен, че Сити ще се не гърди по-напред. Има време, разбира се, до тези мачове, но uh, за Сити предстоят и доста важни мачове в битката в Висшата лига. Важно да отбележим, че за Сити тези мачове ще бъдат между двата мача, между тях точно ще се падне на 10 април и здрави и Дербито с Ливърпул за върха в лига, така че Сити там ще бъде в един много деликатен а, цикъл и ще видим Гвардиола и момчета му как а, точно ще се справят. Пак казвам за мен и този матч 50 на 50 победителите от тези две двойки ще се срещнат и на... А, полуфинал, така че наистина доста зрещни мачони очакват в тази част на, на, на схемата, докато в другите два мача тях могат да ги обединят под един знаменател. Вилера и Бармих, един Бенфика и Ливърпул а, с два мача с кон, а, конкретни а, фаворити в лицето на Ливърпул и Бармих. но още повече, че първите двубой са в, а, като гости и още там ще има шанс и баварците и англичаните да вземат своето, въпреки че Бенфика според мен изненадващо отстрани Аякс, е който на два пъти повеше в първия мач, в крайна сметка загуби реваж с 0 на 1 и отпадна от турнир, докато Вилера отстрани доста категорично Ювентус и също след като допусна ранен гол в първия матч, успя да стигне до 1 на 1 и в крайна сметка размаза с 3 на 0 в гостуването си в Италия Ювентус, така че трябва да имат едно на ум Ливърпул и Байер, но според мен двата отбора къде е с повече доза късмет, къде е с повече доза шанс, къде е с повече класа, къде е с повече лекота, ще успеят да преодолеят съпениците, а си абсолютно и фаворити и пак ще кажа, ясно е в шампионска лига на четвърти финал, всеки отбор е заслужил да е там и трябва да се подходи с максимално уважение, но категорично за мен е отборът на Ливърпул и тимът на Бармюхен ще бъдат на другата полуфинална двойка и ще се борят за място на финала на 28 май на Стад Дюфран. Знаете, финала беше преместен като санкции срещу Русия от Санкт-Петербург в парижската столица, така че в френската столица, извинете, Париж, така че толкова по Шампионска лига, в Лига Европа също доста интересни четвъртфинали се заформиха. РБ Лайпциг срещу Аталанта, един матч, който е изключително успорван и всеки един от двата отбора може да прескочи в следващата фаза към полуфиналите. РБ почива на 8 на финалите, след като Спартак Варна, а, Спартак Москва Зенета беше а, изхвърлен заради а, санкциите към а, Русия, заради войната в Украина, докато Аталанта се справи доста драматично с а, Бар Левер Козна, който се лъжа в а, мусми на финалите и съответно по доста драматичен начин успя да стигне до този двубой с още ни германци. Барселона също ще пътува до Германия за да срещне Айнтрах Франкфурт. Каталунците вчера пък обърнаха галата сара от 1 на 0 до 2 на 1 и успяха да се класират също напред. Уес Лион е също мач, който е 50 на 50, а Брага Рейнджерс са, са два отбора, които наистина могат да поднесат два страхотни спектакъла. Брага за пореден път показват едни чудесни неща. Един отбор съставен от бразилци, португалци, не кой знае колко популярни имена, но очевидно работят доста добре и прожават през годините наистина да са изключително приятен за гледане отбор. Бяха в една група с Удогора, знаете, в Лига Европа, виждате къде стигнаха. Кога, беше, кога бяха мачовете последните на Удогорец от групата Фаза, виждате Брага стигна, до къде стигна, мачове през целия април месец в... Лига Европа, така че доста, доста а, а, сериозно си струва да бъде така поздравен отбора на Брага. Фаворитите за мен в двойките са Таланта в първата двойка Серби Лапцих. Просто отбора на Талант играе изключително интрактивен и симпатичен футбол. Вярвам, че за неутралните зрители този отбор е много, много така, приятен за гледане. Барселона, според мен, с формата, в която влезе под ръководството на Шави Ернандес, макар и трудно ще успее също да се справи с агентрах. Франкфурт. При Уест Хем тук не мога да дам фаворит за мен 50 на 50 са нещата. Отбора на Уест Хем Показа, че има а, потенциал да се бори на два фронта, но а, лично за мен и Леон има какво да представи на англичаните, така че тук матчът е интересен. И при Брага Рейнджерс, честно казвам, давам своите предпочитания за отбор на Брага. Струва ми се, че имат цели да излъжат Рейнджерс и да се класират за полуфинал. Тук е била Таланта, Победителя от тази двойка ще Домакинства в първия полуфинал на Брага на победителя от двойката Брага Рейнджерс, докато Уест Хем Лион се изправя срещу победителя от двойката Айнтракт и Барселона. Така че изключително интересни ще бъдат и тук по финалите, които са в края на април и началото на май. Съответно, финалният двубой на 18 май на Рамон Санчес Писхуан в Севиля. Севилци, които този път не успяха да Стигна до заключителната фаза на турнира и отпаднаха на осми на финалите вчера. И в а, лигата на конференците също четири. Доста така би ги нарекал приятни за окото и за нотралния зрител четвърт финали. Рома се изправя срещу Бодио Глимп, два отбора, отбора от групата на ЦСКА през сесента. Бодио спечели с 6 на 1, спомняте си, разгроми Рома в Норвегия. След това матча в а, Италия на Олимпико завърши, ако се лъжа 2 на 2. Паук Марсилия. Славия Прага в Енорт и ПС Вайнховен Лестър. Това са четирите четирте мача от четвъртфиналите на а, турнира за Лигата на конференците. Също с, а, така, с доста изравнени а, възможности всичките отбори. За мен Рома този път ще бъде фаворит срещу Боди глимти според мен Маоринио ще извади от Нафталина някои от а, своите а, така хватки в елиминационните и турнирите двубои, ще успее да отстрани норвежците, но още повече двата отбора вече доста добре се познават, изиграли са а, два матча помежду си и съм сигурен, че Рома, която между другото, ако следите, аз я следете като ми е отбора в Италия, М -м, започва да дава наченки на някои доста добри неща под ръководството на Маорино и съм сигурен, че а, римските вълци почти на 100% ще успеят да отстранят, макар и с а, много трудно и с доза късмет или а, нещо подобно отбора на Бодио Глимт. Марсилия според мен е фаворит срещу отбора на Паук. Да, а, така, гледах един-два матча от а, френското пърнество на Марсилия през сезона. Гледах им някои от матчата в Европа. Правят добри неща и според мен имат цели да отстранят отбора на Паук. Разбира се, там ще бъде много важно и първия матч как се завърши пред фанатизираната гръцка публика. В матч Славия Прага Фернорд за мен Лек фаворит, но като цяло тук, според мен, по-скоро по славия Прага има сили в първия матч поне да затрудни много хуанците, а втория матч вече, според мен, те ще си вземат своето и вече матча между Песи Вайнховен и Лестер ми изглежда абсолютно равностоен, въпреки че, според мен, Бренден Роджерс ще опита да спечели турнира, за да има евентуално извлъз на европейски футбол и през следващия сезон, защото Лестър в Висшата лига не се представя добре. Така че много интересни 3 по 4 мача ни очакват в трите турнира. Изключителна драма с много двубой, с много мачове, с така много равностойни съперници. Да видим как ще се случат. Има време до тези бой. Някои думи обещах да кажа за цирка, който днес се разиграва в а, зала 3 на Националния дворец на културата. Признавам си, че а, такова нещо не съм очаквал, въпреки че много медии прогнозираха какво ще се случи. А, такива циркове от страна на Български футболен съюз и това в последствие, което се случи с опозицията на а, Митко Бербатов и това така наречения конгрес, който се случи който завърши буквално преди минути, тъй като аз записам този епизод около 5.30-5 часа след обяд. Признавам си, че трудно е за вярване какво се случва. На път сме да имаме 20 палкома, 2 бфс и двама президенти на Българския футболен съюз. Обзето не знам, има моменти, в които честно ви казвам, не знам какво да коментирам. Аз съм човек, който всеки път ви а, приканва да гледате български футбол, да гледате мачове от първа и втора лига по телевизията или на живо, ако имате, или ако сте от по-малките населени места, да гледате а, местния двубой на вашия по-малък град или село, от което сте, ако има футболен отбор, не седния град, по-малък град или село и така нататък, но а, има моменти, в които, как да ви кажа, гледайте, подкрепите българския футбол, като а, повечето от зрителите които гледат канални, очевидно са възпитани нормални хора, които обичат просто да седнат и си пуснат телевизията или отидат на снимане да гледат някакъв нормален матч. При положение, че вие сте сикнали да гледате английско, немско и другите първенства, виждате там какво а, се случи, колко са уредени нещата, как да, как да ви кажа, гледайте български футбол, като то звучи а, смешно, никаква подкрепа за Бербатов от клубовете, явно на треньори, бивши легенди, днес четох интервюта веднага, започва да се изказва да дават мнение Явно на хората им харесва цирка, в който си живееме. Иска да си продължава. Нямат нищо против а, а, това, че не произвеждаме юноши, че имаме една от най-лошите спортни бази в цяла Европа. Казвам го абсолютно категорично, защото съм обикалял страшно много. Виждам съм какви руини са. Има видеа в нашия канал, които може да видите и за стадион Септември, и за мотописта, стадион Раковски, за други стадиони съм правил. Видя и така нататък. Колко са неподдържани. Вие самите сигурно сте ходили на Василевски, поне на матч на българска армия, и така нататък, видяли сте за, за каква кочина говори. Става въпрос, също се опитам на Локомотив да отида да снимам тук летните месеци, сега когато се поправи времето вече. Да видите и там за каква мизерия говориме. Гнусна, гадна, туалетна прилича Стадион в надежда, абсолютно не нечистен, нечисте, не и, и така нататък с мърсоти и с чувалчета с боку, които се между седалките. Аз докато тренирах там преди 10 години, сигурно още не са изчистени и махнати и така нататък въобще. Безучастието, участието държавата сега пък да видим дали ще се намеси там пък вече следват евентуално санкции от FIFA и от UEFA въобще. Цирка на българския футбол е същия какъвто е цирка в държавата ни. И а, наистина на някакви. А, в някакви моменти има а, на някакви етапи, стигаме, до които наистина човек му идва или да си пуска глата, или просто да седи да гледа и да си мълчи, да се кръсти и да, да се чуди как се е стигнало до тук, но да видим развръзката тези дни евентуално през следващите седмици ще можем да говорим повече, защото в момента и аз и вие едва ли има какво повече да кажем. Ние сме казвали много пъти в нашето видео, а, какво точно е положението, какви са нашите настроения. А, Младите е ясно, че иска да натиснат, но явно виждат, че не се получава в лицето на Бермато Мартини Стилянка момента. Тези другите пък те са си доволни от хранилката, на която са си искат да си харчат парите, които са спечелили от UEFA, FIFA, по различни програми от Европейски съюз и откъдето се друго се сетите. А, иска да си ядат, да се напиват от сутринта от 8-9, да почват с уискито и с а, а, скъпите питиета на базата на бояна и така нататък. Явно нямат никакво намерение да оправят футбола. Ни идва един прекрасен сезон с 16 отбора а, и 30 мача без плейофна система, в която отбора на Водогорец, примерно ще изиграе ни 10 абсолютно безмислени мача. Също са нас и за ЦСКА, да речем, за Мари и Левски, които в момента са в някакъв подем и се опитват нещо да там да изградат, да направят някакъв боеспособен отбор, евентуално и така нататък. И за всички други отбори, които имат някакви сериозни амбиции, внасят някакви пари и така нататък, ще си играят ни мачове на едни грозни стадиони. И въобще, наистина, кочената, в българския футбол, очевидно, ще а, продължи с пълна сила. Разрухата в, а, в него, а, това, че все по-малко хора продължават и продължават да ходят на матчовете. Видяхме, на ЦСКА и Царско село имаше 200 фена или 100, 150, 300, колкото са били. То, грозна гледка беше стадион Българска армия. Така че толкова няма какво да задълбаваме. Идва в футболен уикенд с доста мачове. Ако не се лъжи, има мачове от английската FA Cup, мачове от Висшата лига, мачове, които започнаха вече в втора лига и първа лига. Арда и Локомотив играха при 0 на 1 преди малко в Кържали. Така че идва доста важни мачове, доста интересни бой за развитието на шампионатите, които коментирахме и във вторник. Толкова от този епизод. Пожелавам ви хубав футболен уикенд. Те си развалите настроението с българските простоти в българския футбол. Наслаждайте се повече на европейски футбол през този уикенд, през седмицата. Ще видим какво точно ще се случи с двобойте през уикенда и с развитието, показва се, на Български футболен съюз, защото това според мен те първа започва, то се разпава наистина на невероятна война и нещата да видим на къде ще отият, за да може да дадим по-такива генерални изводи и по-смислени неща, евентуално да се опитаме да кажем. Толкова от мен за сега. Още веднъж пожелавам ви хубав и слънчев уикенд и във вторник очаквайте поредния ни епизод. До тогава много футболни емоции и със страницата на Facebook също може да се забавлявате, ако решите рубриките в нея продължават, така че до вторник футболни фенове.